Айде, пичове, оня с челника пак се включва само за мъничко и за последно тази вечер. Имаме си Audi A4 от 100 и няколко километра тук от мене, както и да е. С оплакване, че колата тресе, работи неравномерно. Сменен разпределителен вал, повдигачи, дюзи настроени. Всичко уж било окей. При проверка на диагностика, при първоначалното запалване отиваше на плюс 4 и нещо самата центровка, която ни дава за синхронизацията между разпределителен и колянов вал. След като поработи колата още и като вдигне на 50, 60, 70 градуса, тези стойности падат на 1,70 и нещо, което е напълно нормално. Викам окей. Стойности на дюзите са нормални, понякога почват много шантаво да играят, после пак са нормални, колата работи с тресене, няма я точната пълната мощност. И викам, няма как. Първо ще се свалят дюзите, да видим в какво състояние са леглата на дюзите, защото това много хора го пропускат и на вас ви го показвам, нали, да не кажете някои хора къде ме обвиняваха, ама ти защо нищо не казваш. Ето казвам ви, вижте сега. Така. Тези легла, виждате ли ги в какво състояние са? На стружчици. Ето от другата страна, защото оттам лежи самата пета, която иска, не иска. Ето виждате къде е дупчицата с резбата. От онази страна, като натисне дюзата, пада на тази страна, разбиват се леглата, няма точни уплътнения. В смисъл не може да уплътни хубаво това легло абсолютно по същия начин. И това е по същия начин. И това пък е още по-зле. Така, това ще се отремонтира. Повдигачите, вала наистина са чисто нови, браво, супер. До тук сме добре. Маркучи за вакуум са сложени някакви шантави. Къде беше това притиснато място? Ето тук може да се види, че е притиснато през това нещо и са изключително меки. Не знам какви са тия маркучи, тия ми приличат на такива докторски, къде ти връзват ръката преди да ти бият инжекция. Турбината е новичка. Като гледам, даже е с билет перчица. Сега се загледах. Да. Перката е билет, олекотена перка, много добре. Но колата пак нямаше окей, хубава тяга. И викам, чая да свалиме главата, да видим какво се случва, защото нещо се случва тук. Така, на пръв поглед, не знам дали можете да видите разликите между двете бутала. Второ бутало и трето бутало. Тук сме имали пикаеща дюза. Дюзите също ще се пратят на стенд, да се види в какво положение са абсолютно всичките. Тази, която ще е за ремонт, ще се отремонтира. Ако подлежи изобщо на ремонт. Един брой бутало търсиме. AWX, мисля, че беше кода на мотора. Секунда, сега ви го казвам веднага. Така, да. AWX. Ние кода на мотора. Трябва ни един брой бутало. Да си го смениме, защото не може да продължи тази кола. Просто не е рентабилна да се събере с такова бутало. Еми, това е, което е от мене. Не знам дали моя късмет е такъв. Колата просто дойде за намиране на проблема. Откъде е проблема? Намерихме проблема. Няколко проблема. Не е само един. И какво да се прави? Това е. Ще се прави. И живот и здраве. Утре други ден почваме да се събираме другата количка, защото доста време се позабавихме с останалите коле. Бъдете живи и здрави и до нови срещи. Не бие в гараж. Чао, лек вечер!